Здравейте! Днес ще говоря за тайната на успеха, защото много често напоследък чувам: той е бил успял, защото майка му имала пари и му дава, другия бил успял, защото имал талант, третия бил успял, защото не знам си какво си. Не бе хора, тайната на успеха е много проста. Яко бачкане и силна вяра да не се отказваш. Яко бачкане, защото ако не бачкаш, няма как да стане. Каквото и да имаш, и милиони и милиарди да ти дадат, ще свършат, ще ги профукаш, ще приключиш. Докато ако бачкаш яко, можеш да почваш от нулата или под нулата, но ако не се отказваш, в един момент все ще стане. И вяра, защото в този съвременен живот, ако нямаш силна вяра, информационната кампания срещу теб ще те смачка и ще направи касиер в Lidl или в Била. Нямам нищо против тия хора, но съм сигурен, че това не е мечтата и те не искат да са там. Така че, яко бачкане и силна вяра. Силна вяра, за да не ви смачка живота, за да може да продължите напред, дори когато е супер трудно. Това е от мен. Чао за днес!